Ще играеш ли? А, така. Да седиме здраве, дядо. Ако искаш, Малю, да сме добри, да сме добри, да сме добри, да сме добри. Опа! Това за всички булки. Ако искаш, Малю, да сме добри, да сме добри, да сме добри, да сме добри. Изпусти жените на Черно море, Черно море. А, това не ме слушате. Не, това не ме слушате. Много и добре, чака на къде, няма на къде, утюрганят бе, чака на къде. Ти не можеш да обадим, а? Ти не можеш? Не байрам. Жена ми води дирманчи, уляже, Не, направо с номер ти си с испански. А на жена ми вратолик ми дава без пари, без пари, без пари. Черно море, много и добре, чака на къде, няма на къде, назва на тук, чака на къде. Кате тарабуката, ба? Набуде. Не може да чукаме на тази търбука, защото ще я спукаме. Хвана си. Много скъпо. 10. Браво.